Абе, абитюренти, какво става? Готови ли сте? След като направих една абитюрентска визия, направо гръмнахте и казахте искаме още, така че давам още днес. Обаче ще направя малко по-различен, малко по-нежен. Затова съм тъй. За праймер вече съм използвала NYX Glue праймера. Сега почвам с фондютена, този на Unleashed, синия Full Coverage. За коректор смесвам два. Отново са бюджетни. Аз съм кралицата на бюджетния грим. Толкова много се зарадвах да видя колко момичета ми изпратиха роклите си, питаха ме какво мисля, какъв грим бих предложила за тяхната рокля. Защото аз не съм професионален гримьор. Аз съм също като вас, човек, който обича да се гримира. И най-важното е, вярвам в това, че всеки може да си прави каквото иска с лицето си, с грима си. Всеки е свободен да харесва каквото иска и според мен в грима няма правила. Винаги съм го казвала. Някой, ако иска, може да ходи навън с зелени вежди. И аз така ще пляскам, ще ти кажа, давай, яка си! Защото всеки има различен стил и не е нужно всички да бъдем еднакви. Казвала съм ви винаги и за вежди, и за скули, и за устни. Не е нужно всички да бъдем еднакви. And that's it. Много е яко. На моя бал аз не се гримирах сама. Първо, тогава не се гримирах. И най-голямата причина е защото нямахме пари, нямах възможност да си купя достатъчно продукти, които да ми послужат. Просто ми гримира една жена за почти никакви пари, за което съм и адски благодарна. Сега като си видя снимките, грима ми е бил доста зле, но аз така или иначе тогава нито разбирах от грим. Аз имах едно червено червило и една палитра ми беше подарила най-добрата ми приятелка, в която имаше няколко коректора и един бронзант. Мисля нещо такова. И аз не знаех как се използва това, но ето как времето лети. В момента съм на видео, гримирам се и ви давам идеи за абитюрентски гримове. Life is crazy! Буквално! Ружът, който слагам е на Yeнгис и е в такъв по-оранжев цвят. Окей. Сега ще използвам една пудра, която честно казано аз не харесвам. Cherry Blossom Cake на Huda Beauty. Добре, че съм си взела малка опаковка. Чудя се дали просто аз не съм сполучила на добра партида и обмислям да инвестирам и да си купя друга, не розовата. Да видим там какво ще е положението. Бая се сетнах. Прахообразен контур. Нанасям го така, като направите, трябва да си усетите скулата на нея и малко под нея, но не много долу. Донат хайлайтера на NYX в колаборация с The Simpsons. Вижте го какъв е готин. Окей, ще трябва обаче да кача и втора част, където ще правим очите, защото стана много дълго. И устните. Последвайте ме за част 2.